Госпожо, бихте ли се представили? Цветана Каменова Илиева се казва, от град Кнежа. Кога съм те преглеждал аз? Преди 6 години. Какъв проблем имаше тогава? Тогава ме заболял десно черния дроб. Така. И нямах въздух да дишам, страшни, даже бяхме при дъщеря ми на гости, извикахме сина, докара и той, неговият дедо, свата му казал тук за вас. И вика, майко, ще да карам при този доктор. И дойдохме, и вие ме прегледахте, и всичко така ми казахте с точност. И накрая казахте, вие имате голямо натравяне. Така. И аз действително, значи това стана, да кажем, февруари месец. Да. А аз лятото имахме крава и съм сирила сирене. И то още не беше така хубаво озрело и аз съм яла. Ядох от сиренето и получих силно натравяне. Да. Направо ми се завръза езика, паднах, взех да повръщам, мъжа ми откара на болницата, не могат да разберат. И в един момент вече аз се обринах, разбраха, че от натравянето ми изписаха едни хапченца за 4,50. Аз от първото хапче след 3 часа се оправих и на сутринта пих и на другия ден и повече не ги изпих. И фактически отровата си остана в мен. Аз тук ти открих натравянето. И вие тук ми казахте, голямо натравяне имате. И аз се оплаших. Вие казахте, не бой се, ще те оправя. И ми дадахте и за кръвното, така, и за натравянето, и за бъбриците. Така. 3 пакета. И отидахме и започнах да варя билките. Аз още на 3-я ден спре болката. Тук отдесно. Но продължих да ги пия. Така. И се почувствах добре. След след това съм ходила по изследвания, по прегледи. Не ми казват нищо за черния дроб. Значи е добре. Аз останах тогава много доволна. Аз не можех да си поем на въздух. И тук, като че ли имаше тежест, си умирах от болки. Децата си бех изплашила, мъжа ми. Викам аз, така си виках, рак в дроба имам. Нали? Първата дума е рак. Да. Така, останах много доволна. Много ти благодаря. И затова сега реших да повторя лечение при вас. Добре.